Имаше водни ризби, жаби, унищожиха едно много куче да убие. На жарката. Имаме камионите, които Кметът е интересувал ли се от това, че имате кметът изобщо не иска да свърши с нас. Той има никакъв ние сме събрали подписка тук 100 човека. Да направи економия на чорбаджиите, той им определил чип, обаче в официалната заповед на него, само тази човек при тях е. Видяхте? Сега си имаме, обаче те не дават. Мишката сега ще избегне. Отидохме в общината. Кметът бе излязъл в отпуска предишния ден, а заместник кметицата отказа да се стане пред камера. Все пак получихме писмено становище, което се казва, че на строителните фирми е дадено устно разрешение за изхвърляне на земни маси, бетон, тухли и други в кариерата. Не така бе на коремчето му. Това се прави, за да